Отново се започва разместване, преместване и да. Започваме стаята на Еми. Да, мамо. Почваме да разместваме. Аз не знам, че снимаш. Почваме да разместваме. Сега ще видим къде ще прибереме това, което да, няма да... Да може да приберем. Да. Да. Аз вече съм измислила място. Под дивана. Всъщност това трябва да е под нашото лего, защото са ни летните дрехи. Но да, започваме стаята. Ще падне разместване. Това ще остане тук, защото ще го ползваме като негово гардеробче или място, където да му съхраняваме дрехите. Бюрото... Какво бе, мамо? Стаята на кой правиме? Я кажи. На кой стаята? На Еми? На Еми ли правиме стаята? Да. Купихме стреч фолио, за да може да увиеме спалнята и да я приберем, нали, да си я съхраним, защото тя е чисто нова. Съответно, бюрото с стола ще отидат в нашата спалня. И да, ще падне разместване. Тук тези кабели ще бъдат прибрани в кабел канали. Мама и тата мога да ми се сърва. В смисъл? Какво? Преди колко време ще ги прибера? Сега ми дойде времето. Емчо помага. Помага, той е голямо дете. И така, сега ще ви покажа нашата стая, да видите там какво се случва. Така, извинявам се, стаята ни не е от най-оправените, но ние изцяло не я оправихме днес, защото почваме, нали, разместване и така нататък, затова не е в най-прекрасния си вид. Леглото си остава тук, бебешкото легло ще бъде прибрано. Общо взето тази част ето тук. Или ще е на така бюрото, или на така. Още не знаем дали ще се побере в тази час. Този стелаж ще иде оттатък в детската стая. Палатката ще иде в детската стая. Масичката с столчетата също. Това ще бъде прибрано. Няма да го ползваме сега. Живи и здрави, като имаме второ. Ще бъде извадено отново. Така че тук са чершафите, понеже трябва да сменям чершафи и съм извадила нови чершафи. Така че да, няма да е тази бъркотия. Пак казвам, не е изчистено, защото, както виждате, започнахме днес. И така, ще видиме как ще стане нещата. Тази синя стена много искам да я разкарам вече. Тя е на 2 години, 3 вече. Преди Еми да се роди, бъдисахме в синьо. Даже още не знаехме какъв е пола на нашето бебче. И някакси просто си го усещахме, че трябва да е синя. И така, ами добре, продължавайте да гледате. И ще ви покажем какво сме направили на финала, но вече е време да го отделяме. Това е, порасна си и дойде този момент. Какво става, бе, мамо? Слизаме. Айде, слизай. Слизаме. Помощ, спасете ме. Ей, дивак. И как да не можеш да минеш? О, хайде излез! Не! Айде! Мокри се са! Тати! Да? Мозова! Кишен! Айде, бете! Не! Да? Не тич! Приятели, забравихме да ви споделим, поръчахме му легло. Спряхме се на ефтин вариант, защото първо харесахме легла по 1000 и кусор лева, нали, с парзалки, с не знам си какво, нали, но в крайна сметка той първо, че още е малък за такъв тип легло, и второ, решихме, че така не, че след 3-4 години леглото отново ще бъде сменено, защото той ще е по-голям, ще има други интереси. Разбирате ме, няма как дете на 6-7 години да му бъде бебешка стаята, защото в момента я правиме, стила и усещането на самата стая ще бъде нещо като джунгла, ще има животни, просто защото към този момент това го вълнува него, това му харесва.
И затова се спряхме, нали, на този стил. Мислехме си за коли и за какво ли не, но не го влече толкова, примерно, няма да му е толкова интересно, ако вземе кола легло. И честно казвам, аз не ги харесвам. Ама грам не ги харесвам. Така де, това е което, на което сме се спряли. Ще сложим лампички, наистина ще се постараме да направим достатъчно интересна, ще му опънем всички възможни играчки, които в момента не се побират в нашата стая. Палатката взема достатъчно голямо място, но пък той много играе с нея, много обича да се крие вътре, влизат вътре даже заедно с сарая. Заварвала съм ги, Еми да й показва някакви картинки сега, той ущете, разказва. Или пък просто си седи вътре и си играе в палатката. Към момента, примерно, е много сложно да ползва масичката с точетата, защото отново няма достатъчно пространство. И автобана, който му го взе дядо Коледа за празниците, също не може да се ползва, той е огромен. Бяхме го опънали в хола, ама нали се сещате, че не искам да имам в хола автобан. Плюс това той към онзи момент обърна за малко внимание и след това не му беше особено интересно. Но сега ще може да му го опънем, той иска да си играе с него, вижда го. И нали, най-важното, ако може да го отделиме и той да се стане по-самостоятелен, да си спи самичък. Това са някакви много силни амбиции на мама и на тате, но ще видим как ще се случат нещата. Та така, това е към момента. Аз в момента готвя, докато те оправят остатък. Ще правя кюфтенца по цариградски, правя пилешка супа и така. Зутре най-вероятно ще си правим наденички или пържоли, най-вероятно наденички. Това е. За сега ще ви показвам, ще ви държа в течение и се надявам да сме полезни. Така, мериме, гледаме кое къде, как и така лека по лека започваме да пренасяме. Палатката му е тук, столчетата, изобщо. Еми, ти щастлив ли си, мамо? Кажи. Така тук започна да се поизпразва. Сега трябва да преместим ето този рафт и аз сега трябва да го изпразня. Така че най-вероятно ще натрупам всичко на леглото. Естествено. Забравих да ви покажа полилея, който взехме от Холмакса. Струва 70 лева и е дървен. И е много як. Много ми харесва. Нали, мило? Много ми харесва полилея. И крушката е... Не знам дали виждате. Е от тези деца ретро крушки. Да. Къде си ти, бе? Къде отиваш? В твоята си палатка. Много си харесва палатката. Ехо, Еми! Тъмън щяга ти чукна на прозореца, мамо. И така, започваме да разчистваме лека по лека. Time I'm fading fast, I just wanna make it last. Try to let go of the past, I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack, restlessness to hell and back. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. We'll be right back.
така, до момента подредбата е ето тази, като тук ще дойде палатката. Да. И общо взето в момента дилемата е, че този шкаф трябва да се върже някъде, защото рафт е, то не е точно шкаф, защото е доста нестабилен. Не, той е стабилен, ще има книги, малки е малко по-невнимателен, непредпазлив, може да се хване за, за някакъв рафтове и като дръпне да... Да. Така че... Няма нужда да рискуваме и... Решението е, хващам го с 6 винта за този шкаф и приключвам въпроса. Еми да. И си спестяваме на дупче на стена, колкото и да ми е бъчо. Че няма дупче стени. Ох, твоето разочарование. Дюбълчета. Да. Еми, добре. До тук е това. Продължавам. Аз трябва да помисля къде да си приберат цветята, макар че тук не би трябвало да му пречат. Байна, ще трябва да помислим къде да приберем. Еми, ще мислиме. Добре. Какво, Мил? Искам. Еми, ела. Матрак за нас. Такъв матрак? За мен искам. Твърд ли? Да. Ужас. Напълно. Гръба ми в момента изпитва оргазъм. Да. Еми, ела. Избираме матрак за леглото. И още взето тестваме сега. Не знам, аз два ми харесаха, обаче сега купом на кой беше. Единия беше он е там в началото. Другия беше един от тия. Ужас, хора, много е сложно това с избирането на матраци. А, е, той беше единия. Този и онзи там. Не знам. Този е 500. Удобно ли ти е, мамо? Я кажи, какво мислиш за матрак? По-твърд или по-мек? Чочи? Дава тук. Какво ще кажеш за тоя? Това направо те поема цели. Нали? Много е хубаво. А в момента е на 180 или е 200, не е 200 лева. Ела бе, мамо. На промоция някаква. Ела бе, мамо, ела е тук този. Ела да пробваш ето този. Ела този да го пробваш. Айде, ела. Ела да го пробваш. Ма виж, виж как се е такова. Как? Айде да, да видим какво ще кажеш. Харесва ли ти? Да. Харесва ли ти? Да. Я легни. Легни си да го пробваш. Удобен ли ти? Да. Не, мисля, че е то. Нали, на мен е то ми хареса. Чакай. Да, много удобен. Добре. Май харесахме матрак, така че... Сега ще видим. Така, до къде стигнахме сега? Така, значи по-лесно сложи, сменили сме контактите навсякъде, ключа за лампата, пускам кабела, тук не може да го скриеме, климатика, телевизора и почваме да подреждаме. Е, кога успя, бе? Кога успя да му подредиш дрехите? И тук всичко е празно. Еми, сега ще видим как ще го направим.
Добре, ми да се захващаме, защото направо не му виждам края. Yes. Наистина. Айде.
И така, до етапа, до който сме стигнали, как е? Ако мисля, че сме добре. Остана да дойде леглото, което ще бъде там. Трябва да изнесеме този стол. Не искам да коментирам... Я, поснимай етап. Да, сега ще ви покажа, като разчистихме тази стая. По другите помещения. Какво се случва? Просто не ми се коментира, направо ми се плаче. На мазето, да го снимам ли? Защото Савата е влязла в мазето да разбичква. То предполагам, че си личи. Да. И там съм до никъде. На този фон ли да те снимам? Мисля, че по-подходящо няма. А, не, може, но не е там. Това тук е буклук, между другото, трябва да се хвърли. Само не съм разчистила шкафчетата. Чуден си. Еми, добре отива. И така, приятели, дойде леглото на малкия. Не се чувстваме в отвратително състояние. Да, болнички сме. Болнички сме. Да. Озатъчихме се дали има подматрачна рамка. Аз мисля, че няма. Аз мисля, че би трябвало да има. И сега ще видим. Защото си спомня, че бъдещото леглото си има. Да, но ми не знам. Аз мисля, че няма. Не би и сега ще се разбере, защото ако няма, ще бъде много забавно. Да. Ами, добре, останете да сглобяваш. И после ще видим крайния вариант. Да. Ай. Добре, оказа се, че има подматрачна рамка. Аз нещо не съм разбрала. Как ти изглежда? Добре. Мали, толкова ли е високо? Не. Да, не. И все пак толкова ли е високо? Това моето. А, той е наопаки. Как? Така ли? Екстра. Поне няма да пада от високо. Да. Добре. Забавлявай се. Много ли е готино? Какво казвам, мамо? Харесва ли ти? Той е тук. Къде отиваш? Много е яко. Мама! Ето, ама той си носи възглавница, бе, мамо. Тука ли ще спиш? Тате, там. Тате, стани. Ето на там. Там. Не. Е, на там трябва да спиш. Е, трябва да спиш. О, мамо, не мога. Сложи си възглавница, не мога. Саш, сложим мамо хубавите чершафи и ще стане много готино. Ще спиш ли тука? В къщичката? Да. Ще сложим и лампи да ти светят. Ето. Да, ще сложим, мамо. Чакай. Кай. Ето това. На здраве. Трът до пето. Е, леле. Е там. Е там. Какво там? Е там гадс. Е там гадс. Няма да паднеш. Леле. А я да видим, ще съберем ли двама? Да. Ето тук. Да? Да, видях. Па, майката, тук. Айде сега, слагаме ли чершафите? Ще сложим ли хубавите чершафи? Чакай. Дерога. Айде, вземи си възглавницата. Възглавницата? А, не! Това носи! Какво да си? Предяваме. Гаме.
Леле, мама, ти имаш страхотно легло. Може би. Може би. Да спиш? Да. Да, мамо, то си е твое. Това. Лега ми. Това можеш. Твоя си е тази възглавница. Тука ще седи. Леле, колко готино! Лабе! Леле, леле, леле! Лабе, готин! Дати, дати! Леле, са ли ти дати? Там сега ще сложим възглавница, мамо. Тук ще сложим възглавничка. И така, приятели, това е краят на днешното видео. Силно се надявам да ви е било полезно, да ви е било интересно. Доста се постарахме за стаята на Еми, за да му е интересна, да иска да спи там. Споделих ви в предишен влог, че това е нещо, което ни притеснява, че той няма да иска да спи в стаята си сам. Но дойде момента да ви споделя, че всъщност откакто му направихме стаята, той не стъпва тук в нашата спалня. Въобще не се качва дори на леглото. За него съществува в момента само неговата си спалня
стая. Много си му харесва. Мисля, че тогава проблемът беше, защото както видяхте, неговото бебешко легло беше ето там от моята страна и той не искаше да спи сам. Пренасяхме го когато заспива, но той се будеше посред нощ и искаше да дойде при нас и беше така доста по-сложно. Но откакто си има стаята, вие видяхте, той много си хареса леглото. Като цяло наистина много си хареса стаята. Промени се, освен това, че си спи вече сам в стаята. Да, буди се по един път вечерно време, а през нощта и ни вика. Първоначално е малко трудно, защото ставаш, унасяш го, нали, отново да се приспи. И е малко трудно, но искам да ви кажа, че аз не очаквах да имаме такава крачка, огромна крачка напред и той наистина да си харесва легото и да си спи в него. Освен това, това, че има самостоятелна стая, помага много за неговото възпитание, за това как той да е подреден, за това, че играчки извън неговата стая не се изнасят, за това, че той си играе само в неговата стая, но всъщност тук даже не ни трябват някакви, кой знае какви уговорки, просто защото той си харесва стаята, наистина. Просто си седи в нея и въобще не се... Приятели, трябваше да променим малко ъгъла на заснемане, защото ми падна батерията на статива, както и да е технически проблем. И обяснявах, че освен това, че спи вече сам, наистина много помага и за неговото възпитание и той да бъде подреден, отговорен, да се грижи за играчките си. Просто тук, когато бяхме заедно в една стая, нещата ставаха доста по-сложно. Нещо друго, което трябва да обсъдим, в предишния влог вие коментирахте вашето мнение, разбира се, за това какво легло бихте взели на вашето дете или според вашите предпочитания. Разбира се, това е абсолютно нормално, всеки си има вкус, всеки си има виждания за нещата. Защо ние се спряхме на по-голямо легло? Ами защото в крайна сметка понякога остават да спят хора вкъщи, дали ще са нашите, дали ще са приятели, просто трябва да има къде да се спи и това е едно допълнително легло, което може да се използва от някой голям човек. Затова гледахме размерът на леглото да побира така възрастен човек. Размерът е 2 метра на дължина, на широчина е 90 см, абсолютно достатъчно. Честно казано, се случи една нощ да остана да спа при него поради технически причини, но за това ще разберете в следващото видео, защо така се получи. Така че не ми беше неудобно, напротив, матрака е страхотен, вие видяхте, взехме го от Юск, супер бюджетен. Страшно удобен, сваля се горната част, може да се пере. Аз съм изключително доволна. Постарахме се да му сложим достатъчно осветление, че да не го е страх от тъмното, същото време да не му е прекалено светло, за да не го дразни. Изобщо гледахме да се съобразиме с някои неща. Сигурен съм, че ще питате килимът откъде е. Подаръкът от баба му и дядо му и е закупен от Айко. Голямото, нали, вие знаете, че повечето неща са закупени оттам, просто защото наистина има доста красиви неща. И така, наистина искам да сме максимално изчерпателни. И понеже знам, че доста от вас се борите с това къде да ви спи детето, дали притеснявате се дали ще се отдели да спи самичко и така. Ние също, знаете от предишния влог, ние също се тързахме и нали, много се притеснявахме от този момент, но и вие сте прави. Това, което, нали, споделяме едно мнение, че децата си показват, децата ни учат и искам да ви кажа, че понякога ни изумяват. И то много. Ако имате някакви въпроси и не съм отговорила или не съм дала информация, пишете по-долу в коментарите, ще отговориме на всеки. Знаете, че се стара да отговарям на всички. Последите ни в социалните мрежи, във Facebook и Instagram, докато ги има в Европа, защото нищо не се знае. Също така, може да ме последвате в TikTok. Там съм активна, но не чак толкова колкото ми се иска, но за някои неща просто трябва муза. Следващият влог ще бъде... Ще има полезна информация за вас, ще видите какво се случи с нас, бяхме болни, след това се случиха
така доста екстремни неща с мен може да видите тук. Има все още отражение на това, което ми се случи, но ще видите в следващото видео, ще ви споделиме наши разходки, може би рецепти, нямам си на представа. Ще ви покажем как със Еми отглеждаме сами ферма в къщи. Изобщо, надявам се отново да бъде полезно. Благодаря ви, че останахте с нас до края. Ако сте останали до края, много сте ни подкрепили. Споделите видеята, за да достигат до повече хора, така наистина много ни помагате и съм сигурен, че това много ви дразни, че го повтаряме постоянно, нали, ние и други ютубъри, но наистина е така. Ако споделяте нашите видеа, помагате ни нашето съдържание да се разпространява. И така, палче нагоре и до следващата неделя, точно в 10. Чао!